балони, тонове бомбони. Кой е най-големия сега? Имам си рожден ден, не съм суперзвезда. Правят ми се много, много луди неща. И всеки ми се кефи, толкова съм хепи. А партито ми просто е върха. Днес е най-якия ден. Няма да ми се карат на мен, а главата ми отзори, пълна е с пакости. Днес съм усмихнат емотикон, аз съм пълен с хели балон. Начили сестра му. Чуин Трубатич Карти. Майко мила. Абе, реално като покажеш, че си купуваш костюм, важен ли си, голям ли си, какво се случва? Смисъл, защо? О! И трябва да се оправда в живота, както намерят за добре. И тогава Стефан ме попита дали не може да направим още нещо за това момче. И аз му споделих за нещата, с които се занимавам в последните години, а именно разработването на социални програми. Не, то момчето е в неравностойно положение и те просто да. Какво ми толкова заразен? Има опция, джоба ти да не е празен, птици. Няма да останеш предаден. Влези у квартала и ще си ходиш ограбен, птици. Какво ми толкова заразен? Има опция, джоба... Бате ти си. Леле. Пичове, какво стана, бе? Майко мила. Бате, друго си, къщата ти да няма покрив, т.е. покривът ти да е шперплат, брато, обаче да има 5 тераси с колони, ама то да нема дори мале. Леле. Витле, но. I see сектовица, I see gypsy секта, бро, но, Витле, brother, what the fuck? Аз говори с мен. Нашия живот. Когато човек навърши определени години, има нива в животите ни и те почват още от малки. Първи клас, 8 клас или 7 вече. Това е все етап от живота, който живееме на тая земя. И това показва, че ние сме успешни, успяваме да изкачваме едно ниво нагоре от нашия живот. И тая вечер ние сме тук, за да може да благодариме на Бога за това, че Той опазил животите ни, Той ни дава сила и най-вече за това, че Бобо завършва един етап от своя живот. Юли ще го завърши след 2 години, 1 година, но тя е неговата дама сега. Но сега говорим за него
tu che sciova, tu che deva, dai tu sano barvalo del. Tu che sciova, tu che deva, dai tu sano barvalo del. Tu che slava, tu che deva, dai tu sano barvalo del. До 1-2 часа правим 3000. Let's go! Ама какво е това хоро над Кючек? Не е сватба! Не е сватба, завършил е! Абе, я вижте хорото, бе! Защо танцу? Брадър, защо танцуват хоро на Кючек? Аз съм изумен. Това е един път. Този е българин. Той е импостър. Да Винчи правят по-добри банкети. Абе, брадър, това Да Винчито е инсейн, бе. Да Винчи закон, брат. А какъв е той Да Винчи? Какъв е той Венци Да Винчи? Да. Его малкото Да Винчи, Да Винчи закон, Да Винчи закон. На Деди генерала. Е, реално добре, откъде имат пари тия? Само да кажа благодаря за това, че съм баща, богат със своите деца. За това, че... Това е на Деди генерала, брадър. На Мечо. Е, сега ще видим Мечо. Брадър, ти лут ли си? Добре, това е. Той е баро. Джепчиство и просия, проституция, лихварство. Бате скандално. Не, той е фрашкан. Бате Венци Да Винчи гърмеш. Айде, бро. Но вечно да гледаш големият брат. Не мога да го гледам това, да бе, да. Просто не мога, брат, защото всички това гледат и полудявам. Защото Да Винчи закон. Абсолютно всички гледат, да, всеки гледа. Аз гледам Мангаля, брат.
What the fuck? What the fuck? Кай се натлипе? А защо пича държи пистолет към... Да. А той не стреля, да? А то му засече пистолет. Лично и категорично от мене, от Георги Буретов. Еле, майко, какво става, бе? Малкия вика, леле. Стреля, падат гилзи. Те хубаво падат гилзи, ама аз не чувам. Тъпча бенд от Тимчо и от всички музиканти днес. Поздрава специално за най-красивите младоженци Захари и Забена. Това детенцето не знае какво става, брат. Еби му майк. Стефчо, гледай какво става, брат. И така, продължаваме! Айде, буре! Айде, брадър! Ще звънна. Не може. Wait, той ги венчае ли? Бате, ти лут ли си, мен? Еби му майката. Защото на Костя Величко има циганска сватба, не се. Meçhus. Meçhus Metromenge. Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir. Bueno, top.
Левски на Младин Илиеве. Верно е, бас мечо бас. Платноходките сезираха прокуратурата заради прекомерното използване на плат от този младеж. На това сако имаше 2 копчета. Реално, къде му се намира пениса? Ето тук отдолу. Jesus Christ, man. Реално, ето тук отдолу ли е? Чат. Имам нужда да ви попитам. Реално, пениса е тук отдолу ли е? И мало е. Ама не бе, то трябва да е тук някъде. Този като е бе, преди да го вкара, вдига ли си шкембе? Брадър, какво? Как го бръсне? Кое? Брадър, аз наистина не разбирам. Реално, когато тежиш толкова килограми, този къде не е си кура? вижда емъдята, пишката и пръстите на краката. Ма ти лут ли си, брадър? Ти реално как? Къде е? Къде му е кура? Представи си, че си проститутка и той ти дойде. Не, момчето изглежда щастливо. Когато си хванеш 70 кг приятелки, я натискаш кембето да нашава, като е оседалките на етлизия смицата. Лол, бро! Това сме го гледали! Братле, това сме го гледали! Копале. А той не може да танцува, миле? За той реално не може да танцува. Как влиза в колата? Мене ми е интересно. Как да танцува, като тежи колкото голов 3? Стига, бе! Стига, бе! Не, бро! Как да танцува, като тежи колкото голов 3? Не, брат, не! Пичове, не така! Не дейте, бе! Брат, това ако е само тя, да не е мимо майката. Сега ще видим сватбата на Стефка и Колю. Този е гей. Ето така изглежда Петров от чата. Те са му платили танцоркия, брат. Айде, джиджи. Да Винчи закон. Ето това е ритуала на сватбата му. Дъртия разцепва!
Те знаят, че Мечо е безобиден. Този ако падне от леглото нощем и пропада на долния етаж. Някъде. Брато! След тежък работен ден се чувствате като чехлите на Мечо, брат. Пичо, искам да ви кажа, че всеки може да отслабне и да такова, но това е много чревоугодство тук. Много чревоугодничество е това тук. Имам познати, които бяха много дебели. Когато човек иска да бъде по-здравословен, има как. Обаче си хареса беличката. Харесва беличката и да преса на цяло игрище. Абе, тая защо е толкова? Защо диша тежко? Не знаех, че има по-дебело от Хевана. Стига, бе, брат! Смисъл, това момче се казва Петър и той стримва в kick.com и има 200 вюлъра. Той стримва по 10 часа на ден и той стримва от 2.22. Всеки, който стрим в kick.com със събременю 95%, ето така завършва, бро. Артерията става те такава, братко. Ще го премахна, бе. Ако наистина е болно, това да си болен и да отслабнеш, няма човек, който да не може да отслабне, брат. Само ти го казвам. Очевидно те са пръснали много пари за този бал. Тези пари се дават за здраве, не се дават за бал. Това показва малоумие. Аз по никакъв начин не мога да съчувствам на малоумни хора. Това е. В смисъл, момчето може да е болно. Като е болно, има лекари. Извинявам се, но е точно така. Ама как ще разберат другите в селото за финансовата им възможност иначе? Как? По ковчега? Аре, говориме глупости сега. Как? Ти знаеш ли това нещо, брат? Как? Не бе, то може да е... момчето не е виновно. Културата им е ниска. В смисъл... Културата е ниска. Ма, брадър, подигравките не са окей. Когато не искаш да ти се подиграваш, взимаш мерки. Това е. Щом е в интернет, е fair game. Това е. Това не е до лекари, до калориен дефицит. Мисъл, няма такова заболяване, в което ако намалиш калориите да не отслабнеш. Така ще ти го кажа. Прави се, братле, гастрик байпас и пича с 200 кила надолу. Защото това е 300 кила с животно. Няма как да стане. А те знаят, че Мечо не мога да ги пипне, брадър, и затова му се бутат. Това са по 200 лева на танцорка тук. Виж ги! Той едвам диша, брат. Той едвам диша. Кажи ми, брат, сега, че не са виновни той и семейството. Няма такова нещо. Защо танцорките и те са сушкембе? Защото това е Бели Денс. Брат, този ли е педал или този е педал? Или двамата са педали? Този не е педал. Гледайте под кръст. Това е кога на ритуала му излезат трейдовете. Ето тук. Ето така гледа ритуала, когато влезе в чата и съм гола е пълен. И си флексни иконката. А това е когато Nightmare не и се пусне Gartic Phone. Ето го Dark DNL, като му гифнат съп.
И ето го, естествено, най-добрият кикстример Мечо. Къде хуй бе, брат? Абе, мистер Фул, ето пичага, братле, първия кикстример 2022. Гармеш, от тогава, брат, е фултайм стример. Този има пари и затова е добре. Тя е българка. Защо танцува Яйкс? Като господар седи на трона, ланеца му е 200 бона. За него ще говорят много хора. Това е ритуала, човека на народа. Като господар седи на трона, ланеца му е 200 бона. Еми, брат, какво да гледам? Big Brother ли да гледам? За него панагюрското златно претопено на врата му. Ще говорят много хора. Това е човек. Това е Ихито на натурала Чичо му. Той се казва Ихито, а Ихито му викате на натурала. И реално сега щял натурала да заведе дело за копиране. Защото Ихито реално е негова фраза, брат. Народа, гледайте, учете се от него. За интриги не губете време. Стилян е роден с късмет. Бабът на Роска, Мурат Джовани, Обаро Брабале. Сега чакай. За нашия път, за нашия живот, за нашата подкрепа, нека се обединим с номер 17. Само ДПС! Само ДПС! Ау! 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 За нашата партия на ДПС! Ау! Това е надя на всичките! Хайде всички да се събереме! Сега! Сега е време за обединение! ДПС forever! Отначало същата песничка. Holy shit, тая защо прилича на... О, боже. Какъв киси фейз? По-бавно ритъма. Айде! По-силно. От начало по-силно. Sleep tomorrow, but I like you crazy. All girl do it is bring me here to Мама и тати да са горди и щастливи. Фак, мен! Това е погледа на кръвосмешението, бейби. Това може да е дядо му, това може да е чичо му. Може и да е прадядо му. Не се знае. Бате, тя е на 12. Принцеса на тати, куклата най-красивата. Аз мисля, че той е бал жена му. Аз мисля, че бащата е бал жена му, защото бащата е мой набор. Булка на годината на мама, принцеса на тати, куклата.
Само не мога да разбера как не им е гадно да ходят с тениските за кравите на сватби. Бате! Искам само да ви кажа, че това нещо е в кампа на урукайте. Излизат, братле! Излизат урукай! Ба! Положението е Nazgul Fighter. I just came to say I have my own stream. Have fun. Good luck, brother. Good luck. You will blasting here. Не го баваме. Не, няма защо. Остави го, няма значение. И без това никой няма отиде на умрелото такова. Абе, тук, между другото, мога да видите, че това може да е и чичо му. Само искам да ви кажа, че тук очите и начина, по който изглежда, има шанс да е мъж. И не се знае, може и да е мъж. Тук има кръвосмешение. Тук и лелята, и другата. Тук виждаме брадър. Тук положението е Менделей, братле. Кой вика е направил Менделеевата таблица? Менделей! Айде към, поминало се генси. Я парабай. Fuck, man! Holy shit, bro! Oh, it's insane! Някои налитат на кравица, други на шурето. Те, това е шамано! Не се гледа, как не се гледа, бе, брат! Прабабата е 9-2. Най-добрата френска. 2 евро. 2 вика евро. Тая я наричат генна лотария, защото майка й е братовчетка на баща и първа, но тя е оцелила добър ген. Много гър. Ето. Много града, бро. А та си търси нов мъж, разбираш. Фреш ми е твърда. О, леле, let's go. Уле, майко мила. Та леля чупи курове. Много ме кефи хората без предни зъби, как кашлят и си изкарват езика пред зъбите.
Оргримар! Това е до Cooking Trade, това е до Auction House в Оргримар. Бата, аз това Viva.com съм обикалял махалите да продавам нет и телевизия, това съм го преживявал. Оргримар, бро! Ето го, братле, Blacksmithing Trader. Разбираш.